как го бия? Не знам. Как го бия? Шамари, шамари, крак. Един шамар с крак. Как така преди малко бях във водата? А не, не е диван. Какъв е този сон? Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в днешния епизод на Raft. Ако си спомняте, преди известно време бяхме започнали поредица на тази игра, само че тогава тя беше в изключително ранна алфа. Тогава в играта нямаше почти нищо. И това беше главната причина да паузираме тази поредица. Само че наскоро разработчиците на тази игра решиха да продължат да разработват и са добавили супер много нови яки неща. И освен това, почти всичко в играта е променено. Ако искате още епизоди на тази поредица, искам слезте долу и да размажете този лайк бутон. Също така, напишете коментар какво мислите за тази игра, харесват ли ви промените и искате ли да продължим с тази поредица. Всеки коментар и всяко харесване са от изключително огромно значение, така че благодаря ви, ако сте направили тези двете неща. Но сега нека се впуснем в игра и да започнем нашето оцеляване на този салк. Friendly fire. Да? Да? Естествено. Ой! О! Здравей! Аз не те виждам още! Ти си по-цяло? Чакай! Не може да си променеш героя. Ти си женско. Добре, супер. Ако не знаеш вече. Дай да ловим този легенд. Добре, сами обясни какво става. Ми, тук плават някакви тръби рао и ти трябва да ги ловиш. Значи, аз игра Съмнотика, което означава не ме е страх от водата. Здравейте. О, майко ми, от тук също се по... Тук е по-страшно от Съмнотика, както и да е, връщам се. Не. Как да се скачим? Чакай, ето, уловихте. Перфектно. О, виж! Те има една акула, която по принцип леко си пада дървеница, т.е. обича да яде салове, така че много трябва да внимаваме с нея. Предполагам, обича да яде и нас. Но дай да хване место тази белина тук. И това му е хвърлене. Много сме добри. Опа, е. Работи, не може да... Плувам така да се събирам нещица. Еми, можеш обаче, ако дойде акулата, не знам какви... Това наистина е по-крипи от Съмнотика. Интересно начало. Дай да събираме дъски, защото ми се струва, че трябва да... Това е по-страшно от Съмнотика, само да кажа. Много по-страшно от Съмнотика. Да, много са променили механиката на самата кука. Преди можех да ги ловя без проблеми, а сега съм много крив. Акулата мога ли да излова или не? Ами, за сега не. Мисля, че може да я придърпаме, обаче... Събрах не мисля, че е много безопасна. Какво става като умра? Нямам идея, между другото. Айде да не пробваме от сега. Да. Смисъл... Виж... Казах здрасти на акулата, толкова ми стига. Тя само една е, нали? Ами, за сега сякаш да. Идва ли? Не я виж. Пасата ме! Окей. Тя ме гризна леко. Ами, мен леко ме гризна. Нищо, ние ще я гризна после нея. Така, искам това съсед да го цъкна. Оп, Бягай, акула! Не, шегувам се. Няма кой да спие. Пише, каква е гигантска изрудската акула. Сега ловиме, докато не можем вече да започнем да строим, така ли? Добре, взето да. Бавно и тегаво начало. Трябва да ловим самите бъчви сякаш. Подай виното насам. О, между другото, виж, в далечината се вижда някакъв остров. Чакай, секунда. Да, сякаш ми се стори. Ето натам. Нямаме компас, така че ще трябва да казвам натам. Аха. А, между другото... Тоест, тук има и острови? Да, тук е стана щоинг. А, с десен бутон. Листо? Да, май го лових. Виждам го, да. Да, от време на време се появява. Да, ще ми се приближаваме насам. Да, сега ще истина се приближаваме. Да. Оооо, яко! Добре, аз обових тук някакви легени работи, само че... Аз още не мога фана тъпото вино. Как се крафтваше въпросът? Тук имаме някакви бучета работи. А, тъп! Значи трябва ни скраб, трябва ни въжета и скраб. За да се крафтне едно от нещо. Трябва да обовим това нещо. Те се крафтват цък и цък. Метала не знам откъде трябва да дойде, честно казано. Някакви отломки пред там трябва да намерим. Според мен може би трябва да стигнем до острова. Или да е в самите бъчви. О, моя! Секти виното! Добре, чакай сега да видя столове, някакви... А, роб, въже.
Обаче с какво се строят самите... Между другото това е граплинг хук. Самите основи. Нямам идея. И другото, което трябва ни храна и вода, защото скоро ще... Определено. Да, между другото, виж колко много се приближаваме до самият остров. Това е яко. Това не знам дали е някакъв добър спаун или просто ни пуска така, но... Доста интересно, че... Как го бия? Не знам. Как го бия? Шамари, крак. Един шамар с крак. Оп, настъпих я. Яс, мене дава ефект. Лошо. О, виж, там насреща се носи нещо във водата. Виждаш ли го? Дясно. Да, нали? Дясно на борта. Възможно ли е това да е нечи друг сао, така дали? Да се каже? Има нещо във въздуха. Примигна. Във въздуха? What? Примигна преди малко. Добре, чакай сега. Искам първо да отидем до острова по някакъв начин. Да, сам да не си изтървем така... сала. Щото е. Оу, шит. Тоест, това не трябваше го казвам. Нямам идея как да се качим на този остров по принцип. Трябва да построим такова нагоре. Аз не знам къде са основите обаче. Чакай. Трябва ни чук. Да, от тук пред това може да се качим. Сега, само ако само да не избяга сала, защото стана по-късно. Да, между другото, какво става, ако не избяга сала? Не знам. В най-лошия случай ще трябва да... Рестартваме. О, някакви плодове. Пика пред флауър. Какво е това? Има цветя, аз ги взимам. Цък, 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 цък. The coconut nut is a giant nut. Добре. Не мога да се кача най-горе. Дърво с някакви плодове, само че как да ги култивирам? Ами, аз казвам да си настигнам сала. О, шит, натам. О, не. Валхала. Айде, рип. Рип, пакула. Ами, ако скача постоянно така... Аз усещам Титаник вайбс. Да. Са, кой обаче ще бъде на дървото и кой няма да бъде? Аз казвам път на дамите. Файс, давам аз тюмкам ето това нещо там. Трябва да дали ще може да... Всъщност, можем ли да си зарежем сала и просто да отидем? Предполагам, там има още един остров между другото. Добре, обясни ми, как така преди малко бяга водата... А, не е диван. А, има някакъв крейт. Значи взехме метална руда и някакви неща. Но това нещо потъва. Това нещо потъва. Дали се настигам сала, бързо. Прой да хванеш някоя бъчва и така да ги издърпваме. Ами да, аз по пътя си ходя и си събирам така. Да, трябва да съберем тежки ресурси, предполагам. Странното е, че преди малко, когато паднахме и двамата във водата, акулата ни хвана за секунди и сега в момента буквално сме в водата от колко. Не си насилвай късмета! Още един остров! Да, има още един остров между другото. Абе, я направо да зарязваме сала. Ето тук пред нас трябва. Акула! Акула, тя затова я няма тук, защото присела. Акула, идва за мене, не. Ай! Добре, благодаря ти, че играеш ролята на... така... нещо, което отнема вниманието. Това си по... Файс, отхапа ми малкия пръст. Бързо. Рипала пръст. Ела, така бързо кача се на моя цел. На конче. Добре. Сега нека видим как... О, човек, изпотих се! Трябва ни въже. Имаш ли едно въже случайно? Имам, разбира се, аз имам едно всичко. Едно въже. Дай да си направим... симпъл грил. О, познах с какво се дръпва в батияката. С какво се дръпва? С кил. Добре, значи... След това, ако някой ми каже, че не мога да игра игри, ей, шмаута! Билдинг хъмър или... да си направим такова казан. Не казана ми, за казана е рано още. Аз искам да разбера, чакай сега, откъде казваш, че правиш чука? Аха! Значи има добре. Purifier, има грил, което го правя сега. И... да? И другото, което трябва да направим е по един билдинг хъмър и да си събираме ресурси. Окей. Okay. Дърве работи, защото ако ни отхапи още едно... Аз искам да видя дали може да се прави въже. Аха, може да се прави въже. Окей, крафт.
Така, оттам си правя чукче. А, трябва ми планк. А не, две въжета. Чакай да видя дали имам. Нямам въжета. Не, ето, аз си ги направих. Въжета се правят с листата. А, откъде обаче? Верно, че имаш нещо подобно. Да, видях. Да. Планковици ми трябва също така, предполагам. Имаш ли планковици случайно? Да. Дай планк. Чакай сега да видя. Ето ти. Това беше бати граплинг хук. Благодарим. Сега ще направим чукче. Става тъмно. Да. Добре, чакай сам. Направих си чук. Въпросът е сега как... Аха! Интересно. Няма повече планко, обаче ти си... Ти кажеш. Чакай, това го искам. Идва акула. Оп. Успях! Чудесно. Дами и господа, вие не виждате абсолютно нищо в момента, както и аз не виждам абсолютно нищо в момента. Чакай, ще сложим фенер. Но това е напълно наред, защото аз съм мъж. Сега трябва да... не ми хареса тази новина. Аз не разбирам, що е пусна жена това. Не схващам как става, не добре. Добре, трябва да съберем малко работи и да си направим по една-две въдица, ми се струва. Аз между другото събрах разни растения. Не мога да се кича, Ако идва, сигурен съм. Абе, защо е толкова трудно качването, бе? Вау, тази игра. Колко красиво. Между другото, нулева оптимизация от как ти играй за последно. Наистина? Да. Няма се чудо. Супер. Money well spent. Не си купувайте тази игра. Дами и господа, 40 кинта е тази игра, само да кажа. И хареса този клип. Има две коли. Две? Какво? Ами, виж ли, тази една... Не беше достатъчна. Има една зад нас, която идва право към нас. Сериозно? Окей. Да, зад нас е. Ой. Къде ми е чука? Не може да я трошим с чук. Ама аз нямам и чук. И да искам. Ах ти гадно създанието. Добре, дай се фокусираме върху лавянето на ресурси. Между другото не знам, защо на чука ми изчезна. Също така, трябва ни вода, защото аз умирам. О, да. Ще се дехидратираме тежко. Чакай, аз имам по принцип едно такова нещо, но трябва да направим по една празна чаша. Ми се струва. Това ми не действа. Имаш ли пластмас? Трябва да направим пластмас спешно. Аз ти пускам тук. Пластик. Ето. Да, ето. Давай прави чаши бързо, защото се обезводняваме с силно положение. Чакай, аз ли я правя? Добре. Yep. Къде се правят чашите? Това е small storage. X, nail, бла-бла-бла. empty cup! Крафт. Така, ето ти empty cup. Къде ги слам са? Тук сега. Не. Place plank и как да го запаля, бе, момче? Не знам. Някакви работи хвърчат. Така. Я натисни нещо. Пробай да натиснеш или нещо. Да, цъкам, не става абсолютно нищо. Трябва... Знаеш какво? Сетих се! Как се взима? Чакай. Играта трябва ни запалка, сигурно. Запалка. Вода има ли в чашата? Не, няма. Еми, трябва да сложим вода в чашата, обаче мен не се бъдира. Аз нямам. Как, нали ти дадох всичко на теб? Не ми дава да мърдам. Не, в смисъл, играта ми се бъгна. Ой. Не мога да си отворя. Бъчва! Така. Камени хора, това не е огън. Как го направи той? Не знам. Каква е тази магия? Не питай. Само... Акула! Не искам да хапя нищо. Защото ако не захапя тоя блок, всичко ще падне в водата. Трябва спешно да се намерим храна. Аз имам цветя. Добре, дай да направим въдица. Трябват ни още 3 дъски и 8 въжета. Имам дъски и сега ще направя въжета. Аз ще направя въжета. Карок. 1, 2, 3 въжета имам. Дай, хвърли ми всички въжета. Така. Да крафтвам. Хатуш. На мен ми изчезна между другото Black Flower. Имам някакви цветя. Дъски, плиз. Дъски, заповядай. Перфектно. Добре, може да се пробваш да ловиш нещо, което минава. Аз докато направя самата върлица. Какво стана с водата? Изпари се!
А, ето отстрани! Отстрани как? Да, обаче не мога да я взема. Как? Стига да игра! А, Хикс! Майче Хикс, чакай. Не, Хиксър... О, опа! Не! Ой, ой, ой! Сега как да го поставя? Ми, не знам, щупи се. В инвентара. Не, не, у мене. Слагай, с ляв бутон трябва да го сложиш някъде, ще да умрем. Ти си Роза, ти си Грем, всички ще умрем. Fill with salt water. Не знам какво става. Така, добре. И сега, place plank. Да. А как каза, че започваш шогана? Не знам. С... Той май сам той сам ли трябва да се палих, да. Палим. Земи огин. Палим. Запали ме! Добре. Борба за оцеляване същинска. Да, имам върлица. Пускам тук една кука. Ами... Малко ме е трудно да виждам. Може лови. Аз ще седа тук и проще чакам. Скоро добре, ще престанем да съществуваме. Готова, добре, дай пи, обаче... пи, пи, бързо, трябва ама да пием. Как? Как да я взема? О, тя се изпарява! Не. Аз не знам как да я взема. Припаднах. Не! Опа! А, чакай! О, носът е! Може да те метна във водата? Метнах ли те във водата? Да! Как смеш? Не го пивам, че те метнах във водата. Помощ! Waiting for rescue. Помощ! Еми, rescue май няма да дойде. И ти ли? И аз умрях, да, аз нямах нито... Вау, най-слабите на видеоиграта. I don't know. What? Как се взима водата от котлона? Аква! Как паднах зад борда още първата секунда, не знае. Помогни ми, какво правим? Дай ми чашът. Съповядай. Дай тази чаша. Сега пълним с вода. Сега пълним след с вода, което... да. Слагаш. Десен бутон. Да. И сега коста. И... Здравей! О, още не остров. Обаче този път мисля, че до този ще можем да стигнем по-лесно. Защото виж как е. Да. Как го направи? Не знам. Тук... Слагаш това неща това с Е. What? Да. Вие сте магиосник. Там среща има нещо, което плава. Да, мисля, че се спомват същите неща, като всяка игра. Аз обаче не мога да се кача най-горе. А, не мога. Да, не можем да застанем на пристан. Царя на скалата. Скачай тук долу. Черониво! Добре, идвам. О, о, и акулата също идва. That's така. Not good. Готово. Добре. Събрах супер много цветя и има някакви сидове всъщност. Оп, едно. Добре! Добре, как? Защо скачеш във водата? Защото искам планк! Ама има неща, които плават около нас, защо скачеш във водата, не може да смърт. Защото не очаквах толкова бързо да ме захапе. А, така сега. Simple grill. О, о, почва! Дай насам, дай насам! Ааа, не! Така. Така, след тук ще сготвим картоф. О, yes. С един картоп ще надем и двамата. Хапки. Не. Така, wooden spear. Spear. Добре, еми, ти си с спиера, аз съм с чука. Трябва ми още едно въже, можеш ли да направиш още едно въже? Падал, имаме гребло, пластмаса и въжета ни трябва. О, греблото е за да стигна до островите по-лесно. Да, ето ти въже и само това мога да ти дам за сега. Да пробвам ли нещо? Не, благодаря. По-добре. Еп, не трябва да изпускаме ресурси. Това е нашата възможност сега. О, виж, буря. Къде? Еми, буря. Сякаш, вълните са по-високи. О! Да, наистина. Вау. О-о. Ой. Бъчви! Не, бъчвата! Вау. Не. Как паднах? О, най-сетне ден.
Не знам, аз да те гледам, изведнъж ще се решаваш да си се метнеш. Не, не се метнах, изобщо нещо ме бутна. Абе! Ти дали ще ме биеш, бе? Е, сега ще направя едно копия, усъвете ще те ръгам, ей. Много внимавай. Какво ме бодна? Глад просто, какво така? Виждам. Добре, че. Потенциал да си направиш шиш. Ако уско е човешко месо. О, най-после. Спокойно море. Добре, аз се силвам към онова, което плава от среща. Предупреди акулата идва, между другото. Окей, секунда. Виж, има нещо отгоре на този сал. Чест! Чест! Така. Само, че нямаме пауъра. Не знам, този сал срещу нас няма да стигане. Знаеш какво? Изчезвам. Довиждане. Писнаме от тебе. Би добре, аз имам имуществото така както гледам, така че оправи се. Дами и господа. Помощ, потъвам. Чао. Печи. О, пай за тебе. Не се щука. Мачкай тази акула. Израт. Израт нещастен. И да бъде смърт. Ау. Ми, оправи се. Защо не помагаш? Добре, аз ще умра. Тая риба не може малко по-бързо да бъде готова. Не. Това заслужаваш като не помагаш. Айде бързо! Виж, идват бъчви. Трябва да се опитаме да ги хванем, защото иначе ще стане много лошо. Давай, рибки! Хрус! Искаш ли да станеш по-... О, готова си! Не! Искам да взема рибката! Дай ми върицата да ловя. Е, добре, да вземи я. Не мога, не ми дам. Не е готова, значи. А, готова е! Дайте ми я рибата. Yes! Благодаря. Давай сега да ловим други гадости. Жива съм. В момента наблюдавате как ловиме това специално същество. Много рядко нарича се Файс. Доста специален индивид, както... Опа! Определено. Доста специален индивид, както виждате. Кръколя ми стомаха обаче. Тежко гладане. Mm-hmm. Остров пред нас! Само, че греблото ми е малко... Изхабено. Ще се щупи ли? Да. Аз знам обаче... Близо е до този момент. Риба! Така? Супер! Файс? И аз трябва да хапна. О, перфектно! What? This does not fit here! Не може да го ядеме. Прекалено голяма. Какво? Прекалено голяма, не мога да я слуша. Какъв е този сом? Аз мога да си направя аквариум, че и така да ги прибирам някъде. Искам да ги кръщавам. Тази специално ще я кръща. Храна едно, Фиде. Храна две, храна три. Фиде. Где го? Окей, това е тази риба. Аз си изпих. Еми, така е. Грам не ме нахрани. Размера няма значение, Фейс. Не знам какво си мислиш. Не знам, това ти ще трябва да го кажеш. Еми, аз освен малко да направя сала по-голяма. Защо изхвърляш нещо? Какво изхвърлих? Изхвърлих нещо! Добре. Не знам защо постоянно цъкам кю. Тан-таран. О, виж колко бързо се движим. И може да си ловим неща. Да, сега много по-добре. Може да си ловим неща, ето. Е, така става. О, това е страхотно. И буквално просто ги взимаме по пътя. Да. Да, това е много добре. Ето така се действа. Ден трети на нашето оцеляване. Teamwork. Как смешно гребеш? ти виждаш ли себе си, а? Предполагаме същото, така че. Ами да. Добре, сега коста. Сега става следното. О, пикъп крейт! Скрап, ланг и два стона. Това е. Добре, перфектно. Не е много перфектно да става. Бива. О, може да направим. Виж. Трябват ни 20 листа. Колко листа имаш?
О, не, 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 може да направим котва вече, май. Да, ако може да направим котва тук, ще бъде чудесно. Четири въжета ни трябват. Ооо, нямам достатъчно за въжета. Това е толкова трудно, лад! Да, отвратително е! Добре, правя котва. Бум. Добре. Аз имам едно листо, да знаеш. Май се закотвихме тук. Не, все още мърдаме. Добре. Отдалечаваме се. Сега би трябвало да се закотвим. Само, че трябва да стигнем до о, това нещо. Да, закотвихме се. Добре, храна, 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 умирам, умирам. Храна, умирам, а... Не! Какво? Щупи се котвата. Моля? Бързо към острова, бързо към острова. Трябва ни много ресурс, спешно. Готово! Пригодени сме! Браво! Давай, бързо към острова. Вземи пироните. Добре, направих котва. Греблото се... Не открадна ни рибата, изрод! Не! Какво? Гуаро се ни открадна рибата. Давай да... Моля! Бързо, бързо, трябва да гребем насам. Ето тук е, тук е рибата. Трябва да гребем. Аз греба! И давай синхронно. Щупи се моят. Умря. Чакай, планк, пластик, ама да не я щупим отново. Знаеш какво? Аре, аз качвам. Тя е one time use само. Давай бързо. Взимам материал, какво ти има. Бързо обратно. Тук няма нищо. На кораба майка. Бързо, какво? Ако те... А, чай, какво? А това потъва! Да, ако, ако, идва с теб. Не, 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 не. Аз съм, можеш да гребеш към мен, защото съм срещу течението и не мога да стигна. Не, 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 ох, ау, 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 давай, ау, качвай се. Ау, ау, ау. Аз съм на много малко кръв. Усещам. Ето тук така. What? Виж, имах. Има такова нещо? Wow. Nice, това е много добро. Добре, на къде се насочваме? Така ми се струва да сме спряли за малко. Не, не сме спряли. Всъщност може и да спрем. Виж, не се движат предметите. Да, защо се движим в една и съща посока. Еми супер, имаме някакво развитие. Аз предавам това да е края на този епизод обаче. Какво ще кажеш по въпроса? Окей, добре, така да бъде, краят на този епизод. Аз искам да съм най-горе, като висшестоящата тук. Щейте се. Също бодна с лопата. Внимавай, виж аз... Ой, аз имам лопата. Да. Моето къпи е действа повече, ей. Добре. Да бъди сигурна. Но, ако този епизод ви е харесал, искам да приплеснете лайк бутона с силно положение. Също така, абонирайте се за Хазел, ако също не сте го направили. И използвайте промокод ПАКТА и ПАКТА TEGOFOZON.BG за да получите до 10% отстъпка. Мачкайте тази турбина и заваждайте се ми следващия път на този невероятен сал. Goodbye. Адиос.